Здравейте! Реших да мина отново по планът за възнаграждение на дотера, като отново обясня всяка стъпка и всяка промяна, която предстои през юни. Ще кача този запис в нашия YouTube канал на Дотера България и се надявам да ви стане по-ясно, като го изгледате подробно и след това да зададете конкретни въпроси, на които да можем да ви отговорим при нашата следваща среща. Така, започваме с причините да се направят тези подобрения в Дотера. Истината е, че компанията иска и има намерение да бъде устойчиво и дълготрайно на пазара. И с тези промени иска да укрепи продуктовата култура, да осигури ясен път, който да премахне бизнес бариерите и да позволи на нашите продукти да блеснат повече със своята история. С тези подобрения се стимулира растежа на вашите екипи и идеята да се привлекат нови споделящи хора чрез този модел на дублиране, който работи при всички. Знаете, че Дотера, освен че има за цел да споделя ползите от етеричните масла и да направи така, че във всеки един дом да има продукти и най-чисти етерични масла от цял свят. Също така предоставя и възможност за финансови доходи. И точно този план за възнаграждения а, обяснява това, как вие можете да печелите доходи чрез това, че споделяте продуктите, които обичате. Това, което си остава от предишният план е, че комисионната, която се изплаща при споделяне на дотера и ставайки член на компанията, процентът е 48% и това няма да бъде променено. Знаете, че първоначално, когато станете член на дотера, вие веднага получавате един 25% намаление от стойността на продуктите. Имате възможност, ако регистрирате до една седмица нов човек, да спечелите Fast Start бонус. И всички тези неща не се променят и при тях няма някакви новости. А, Бонус, който се предоставя в момента е силата на тройката. При него има известни промени, като тук целта е да се фокусират лидерите не върху конкретни поръчващи хора, защото знаете, че сега всеки месец, когато завършва комисионния период, настава едно напрежение. Ако случайно видите, че някой от вашите хора на първа линия не си е поръчал, не си е направил поръчката от 100 точки, не му достига нещо, той нарушава вашият обем и вие трябва да се притеснявате, да му звъните, да пишете, да го карате да прави поръчки. Сега промяната при силата на тройката е, че вече не трябва да се фокусирате върху конкретни хора, а върху обем. И ето какво става, какви са тук подобренията. Не се нуждаете вече от конкретен клиент, както казах, за да поръчвате 100 точки на лоялна поръчка, се нуждаете от да се фокусирате върху това, от което се нуждаят клиентите, т.е. върху продуктите. А, За да спечелите първият си бонус от силата на тройката, трябва първо да сте регистриран лоялен клиент на LRP шаблон и всеки месец вие да имате 100 точки поръчка в LRP. След това, за да на вашата първа линия хората, които сте регистрирали, се изисква да съберете 500 LRP капсула точки обем на вашата първа линия, като 100 от тези точки трябва да бъдат ваши лични регистрации. И тук много често се задава въпроса
една ли трябва да е тази поръчка от 100 точки, или много, може да са колкото искате. Въпросът е общия обем да прави 100 и те да са ваши лични регистрации. Същото е и за останалите 400. Ето как ще изглежда след юни месец бонусът на ниво едно, като този бонус е 45 евро. Тоест, ако вие харесвате дотера и харесвате продуктите, ставате лоялен клиент и всеки месец си правите поръчка от 100 точки. Регистрирате под вас нови хора, които също харесват маслата и искате да ги споделяте с тях. Техните поръчки, ако достигат 500 LRP в тази капсула, вие веднага печелите 45 евро. Като 100 от тези поръчки трябва да са ваши лични регистрации. Другите може и да не са ваши лични, не са в енролер дървото ви, да са в спонсорското ви дърво. На ниво 2, ако вие научите още трима души, които искат да спечелят 45 евро на месец, и те образуват тези капсули от 500 LRP, вие вече печелите 215 евро бонус за първия месец. Тук хубавото е, че не е задължително тези хора под вас да трябва да се квалифицират, да се квалифицират те за бонуса. Тоест, те може да не печелят бонуса, но могат да квалифицират вас. Въпросът е да има изисквания обем от 500 точки. И ето как можете, ако на вашата трета линия имате още 9 капсули, да спечелите 1075 евро бонус. Тук силата на тройката става вече много по-гъвкав начин за печелене на доход и е базиран наистина на обема, не на хора. Преди е трябвало да се грижите за 50 капсули обем при определено количество, а сега имате само 13, които трябва да управлявате и това ще бъде по-устойчиво в дългосрочен план за вас. Ето как изглеждат и трите нива на силата на тройката. На първо ниво 45 евро, на второ 215, на трето 1075. Тук беше задаван въпрос, ако да речем има wellness консултант, който си прекрати акаунта, поиска да си прекрати акаунта, така че да бъде спрян за най-малко 6 месеца или 12 месеца, ако е Silver Plus. Ако този човек има вече капсула от 500 точки, обем 500 на първия ред, отговаря ли все още горната линия за 215 евро или 1075 евро? Ако тяхната нисходяща линия е спряна отговора, на спряния член и спрения член има своите 500 точки, това ще му помогне да се допринесе за следващото ниво на печалба от силата на тройката на горната линия. Тоест тези 500 точки не се губят. И какво решава дотера, за да може да стимулира новите хора и вас да работите с активните членове? Дотера въвежда един бустер за силата на тройката, като в този бустер се приема един показател, който се казва растеж на личния обем или така наречения Personal Growth Volume, PGV. Това ви дава възможност вие да удвоите вашите бонуси от 45 или 215 евро на силата на тройката, ако изпълните следните условия. Ако вашият личен обем достигне 400 точки, вие много лесно първият месец удвоявате този бонус на 90 евро. Като по същия начин, ако достигнете 800 точки личен обем, може да удвоите тези 215 евро и да спечелите още първия месец 430 евро.
Какво е обема на личния растеж? Това е общото количество на обема от лоялни поръчки през настоящия месец от лично регистрирани членове, които са били регистрирани от вас през последните 12 месеца. Ето тук на графиката се вижда, ако да речем искате да видите какъв е вашият личен растеж през ноември, до назад ноември месец виждате хората, които вие лично сте регистрирали и са на лоялна поръчка. Техните поръчки влизат и допринасят за вашия личен обем. Идеята тук е, че вие през тази една година ще бъдете активни, ще споделяте продуктите с нови хора и това, че работите и споделяте, ще ви носи съответните точки и възможност за допълнителен доход. Ето и тук как изглежда обема на личния растеж. Общото количество на обема през настоящия месец от лично регистрираните ви членове, които вие сте регистрирали 12 месеца назад. В всички техни поръчки на LRP влизат в този обем. Като вече в бек офиса вие ще може да имате справки, ще имате справка и достъп до това какъв е вашия личен обем за всеки месец и назад през тези 12 месеца. Ето по още една графика, като тук обърнете внимание, че поръчка при записване не се брои за лоялна поръчка. И знаете, че лоялните поръчки започват да се броят от следващият месец. Затова, когато регистрирате нов член, неговата регистрационна поръчка няма да влиза в този PGV, общо обем на личния растеж. И така, за да обобщим, за да спечелите своя бонус за силата на тройката, това, което трябва да направите е да постигате обем на личния си растеж, за да увеличите печалбите. Тоест, трябва да споделяте повече маслата и да работите повече, за да може да печелите повече. Това как би се отразило на вашия екип? Замислете се, ако имате 10 нови души, които печелят 430 евро всеки месец. Наистина ще бъде една енергия, растеж и мотивация и позитивно за целия екип. Това беше за силата на тройката. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ми пишете, за да може да ги обсъдим и да ви отговорим. А, подобрения има и в така наречения Unilevel бонус, в който знаете, че определени рангове могат от елит до злато, могат да печелят комисионна, ако постигат определени резултати. Първото ниво на Unilevel до сега е установено, че са изплащали от 5 до 8 евро или 2% от комисионния обем. Това Дотера решава да промени, за да насочи фокуса а, върху бустера на силата на тройката и да можете още първия месец да печелите 90 евро. Сега в новият план за възнаграждения на първото си ниво ще трябва да се съсредоточите върху този бустер сила на тройката. За второ и трето ниво, м, как се променя актуализацията на Unilevel? М, Чрез примахване на първо ниво на Unilevel, всъщност това ще помогне на хората, казах, да се съсредоточат върху силата на тройката, когато започват. Правейки тази промяна, Дотера всъщност иска да удвои своята история. Привържениците на wellness продуктите печелят средно по 7 долара на първа линия, което не е кой знае какво. А,
Всеки wellness адвокат започва от ниво наречено консултант, докато достигне до 500 точки обем, за да достигне ранг менеджер. В сегашната политика се изисква лично да регистрирате по един човек на всяко 3 месече, за да спечелите двете най-дълбоки нива от Unilevel. Сега, за да може да спечелите тези две нива, вие трябва да работите с вашия екип и се въвежда един друг показател, който се казва обем на екипния растеж или Team Growth Volume, TGV. А, Като по този показател вие ще можете да достигнете и да работите заедно с вашия екип и да достигнете двете най-дълбоки нива на Unilevel. Какво включва този обем на екипния растеж? Това е общото количество обем, поръчан през текущия месец от членове, записани през предходните 12 месеца в рамките на даден брой нива на спонсор. Като брой на нивата на спонсориране се определя от ранга. Малко ще ви покажа. С напредване на ранга вече вие имате повече влияние, повече възможности да преработвате дейността под вас. Ето как изглежда обема на екипния растеж, като също в бек офиса ще имате възможност и справка, за да виждате как всеки месец този обем се движи при вас. Виждате тук, че м, хората, които са регистрирани от екипа ви и вас 12 месеца назад, допринасят за този обем на екипния растеж. И вие можете да спечелите този Unilevel бонус до 7 нива въз основа на ранга. За елит това са 3 нива, за премиер 4, за сребро 5, за злато 6, за платина 7. Тук много важно е да се обърне внимание, че при обема на екипния растеж влизат и поръчки, които не са на LRP, т.е. не са на лоялния шаблон. Влизат и стандартни поръчки, но не се броят поръчки при реактивиране на членове или поръчки при записване. Т.е. ако един ваш член не е бил активен 6 месеца, ако е под сребро, и 12 месеца, ако е над сребро. Когато реши да се активира отново и да си направи поръчка, тази поръчка в настоящия месец не се брои за обем към екипния растеж. Тя започва да се брои от следващият месец, тази активация. Поръчката при записване също не се брои в екипния растеж, а от следващият месец. Тук можете да видите нивата според ранга, на които можете а, да, да печелите от Unilevel и изискванията за този показател за обем на екипния растеж. При ранг Elite виждате, че нивата на дървото на спонсорите са топ 3. Показателът трябва да отговаря на 300 точки, като само за този ранг има изискване 100 от тези точки да бъдат лично регистрирани. И Unilevel и премиите са предмет на изискването за изпълнение на четвърто и пето ниво при елит. След това при премиер нивата на дървото са 4, като показателя за екипния растеж е 400 и е пето и шесто ниво. При сребро са 500, 6 и 7 и злато 6 и 7. Ето и тук в този слайд се показва как може да постигнете максималните суми на изплащане на левел, като гарантирате, че вие и вашият екип активно участвате в дейности за изграждане на бизнеса, като записвате нови хора и ги включвате в
програмата за лоялност. Така, сега достигаме до премиите за Empowerment бонуса. Знаете, че правилата за квалификация за Empowerment бонус остават същите, но компанията решава да добави 0,25% към този фонд и така към премията ще се изплащат общо 1,50%. Приблизителната стойност на дяла е около $200, т.е. увеличението тук е от около $40 на премия. От тук в тази премия се добавят и ранг платина. Това е новото и подобреното, за да може този ранг да печели повече, тъй като е доста труден за постигане. А пък компанията е установила, че всъщност много хора не се концентрират върху него, а от злато веднага минават на диамант, тъй като да постигнеш ранг платина е също толкова трудно, колкото и диамант, но печалбите са били по-малки. И сега, за да стимулират този ранг, те го включват в тази премия на Empowerment Pool. Увеличението на печалбите за ранг платина, ако изпълнят своето изискване за растеж, се изчислява, че ще печели допълнително от около $1000 всеки месец след тези актуализации в компенсационния план. И всъщност ето как ще се изчислява тази премия за изпълнение. При ранг платина изискването за растеж ще бъде 4000. Ако един wellness консултант достигне с ранг платина, той веднага автоматично получава дял от тази премия, един дял. А ако постигне изискването за растеж на TGV на 4000 точки, този дял се увеличава на 3 дяла от тази премия. При диамантите, който постигне ранг диамант, автоматично печели 3 дяла от премията, а ако достигне изискването за растеж, тези дяла се увеличават на 4. Съответно, така се виждате и за син диамант, и за президентски диамант. Като тук искам да обърна внимание, че изискването за растеж при платините ще влезне в действие незабавно, след като бъде в сила новият компенсационен план. А изискването за растеж при ранг Диамант ще влезе в действие през януари 2026. Компанията прави реверанс към високите рангове, за да имат време а, да преструктурират и да оправят структурите си. И също много често се задава въпроса колко време wellness консултанта има право на максималния брой премийни дялове. В момента, в който достигне нов ранг, всеки wellness консултант в продължение на 12 месеца ще има право да получава максималния брой премийни дялове за новопридобития ранг. А пък по-високите дялове тогава, когато се изпълни изискването за растеж. Следващото подобрение за хората, които са достигат ранг платина, е, че се въвежда една новост на така наречената компресия на ранга. Това ще премахне бариерите а, на всеки един, който иска да се развива с дотера, но се чувства по някакъв начин ограничен от хора под него, които
не могат да го квалифицират, защото те вече не искат да работят. С компресията на ранга вие ще можете да използвате хора във вашата структура надолу, стига те да са във вашето регистрационно дърво, така нареченото Enroller 3. И ако тези хора работят и имат интерес, вие ще може да използвате и да им помагате и да работите заедно, за да се квалифицирате от тях. Ето как ще изглежда това. Виждате тук на графиката, Джесика е злато и тя иска да достигне ранг платина. На нейната първа линия е Лоте, която не иска вече да се развива и да работи, спряла е и по този начин ограничава Джесика да се квалифицира за следващ ранг. А Лоте, която е регистрирала Мила, и Мила, която е регистрирала Ели, всъщност Мила и Ели биха квалифицирали Джесика и биха й помогнали не, всъщност тук Ели би квалифицирала Мила и Джесика, за да им помогне те да се издигат в ранг, защото Ели работи, тя е активен строител и е достигнала ранг сребро. В случая ранг компресията прескача лоте и вие може да се възползвате от Ели, за да растете и да вървите нагоре. В случая Ели ще квалифицира и Мила и Джесика, защото тя е в тяхното инролер дърво. Това е един много голям стимул, защото компанията се е допитвала за да вземе решение как да промени план за възнаграждение до всички уелнес консултанти и клиенти. И обратната връзка, която е получила е, че много често хората се усещат като в затвора, защото има wellness консултанти, които просто са попаднали на тези ключови квалификационни позиции и заради тях те не могат да вървят напред. Тази пречка чрез рамка за компресия се премахва сега и вие може да го използвате. Тук на този слайд може да видите всъщност нали, това, за което трябва да внимавате и да знаете, че хората, които ще ви квалифицират за ранг платина, трябва да бъдат във вашето енролер дърво. Тук виждате в червено са Рейчел и Лилия. А, Лилия е платина, но тя е регистрирана от оплайна на Джесика. Тоест тя не е в дървото на регистрация в енролер дървото на Джесика, затова не може да я квалифицира за по-горен ранг. Тук ще я квалифицират хората, които вече казахме, че са в нейното енролер дърво. Мила, Ели, която ще квалифицира Мила и Джесика. Основните точки от компресията на ранга е, че по този начин вие ще може да работите със своите най-добри строители, където и да се намират те във вашия екип. Те ще бъдат на разположение за вас за постигане на рангове по всяко време. Пак повтарям, квалифициращите трябва да бъдат във вашето дърво на регистрация и един и също отговорил на условията член може да се използва от множество wellness консултанти едновременно. За да обобщим как работи планът във ваша полза, по-лесен е пътят към това да се печелят 430 евро на месец. Като споделяте маслата, като регистрирате нови хора и отговаряте на изискването за личен обем. Юнилевел бонусът а, има възможност да достигате да печелите повече заедно със своя екип. Опростява се и се премахват пречки, които съществуват сега в настоящия план. Увеличават се доста стимулите за постигане на ранг платина и като цяло тези подобрения стимулират иновативността и бъдещето в компанията. Сега ще обърна внимание и за премиите
които се полагат на хората постигнали ранг диамант нагоре. Тук увеличаването на премиите е с 0,50%, т.е. към премията се добавят 0,5%, за да се платят общо 1,50% от тази премия. Тук отново ще се получат максимален брой дялове, ако достигнете новия показател за растеж, обема на екипния растеж. Компанията е изчислила, че и видяла, че през последните 5 години премиите намаляват с 20% и за да се защитят тези дялове, затова се въвежда този показател за растеж, чрез който може да печелите пълни дялове в Диамант Плюс от тези премии. Идеята е тук, че компанията иска да възнаграждава хората, които работят и които имат интерес да строят в дотера, а не тези, които просто са имали късмета да попаднат на това място, но нямат никаква активност и дейност. Показателя за растеж, вече го казахме, че това е целият обем през настоящия месец, дължащ се на членовете на екипа във вашите първи 7 нива, които са се регистрирали или реактивирали членството си през последните 12 месеца. Тук ще се фокусирате върху растежа в посока към възнаграждението ви от Unilevel, чрез регистрации в екипа ви. Ще имате по-доходоносни премийни дялове, ако работите заедно с екипа си. И този показател всъщност се основава на дублиране на екипа и развитие на лидерството вместо на индивидуални усилия. Обемът за растеж на екипа може да включва обем от членове на екипа, които са се активирали отново, след като не са поръчвали повече от 12 месеца. Понеже имаше такъв въпрос, какво значи да са се активирали, колко време трябва да са били активни, 12 месеца, тук го пише на този слайд. Техният обем започва да се отчита към показателят Team Growth Volume едва след месеца на повторно активиране за следващите 12 месеца. Тоест, активацията е като нова поръчка при нова регистрация и LRP. Първоначално не влиза в обема, влиза от следващият месец. При премията за изпълнение, така наречения Performance Pool, се печелят по два допълнителни дяла за всеки wellness консултант, който достигне премиер за първи път. Ето как ще изглеждат премиите за Диамант Плюс при постигане на ранг и при изпълнение за изискване на растеж. От лявата страна са дяловете за постигане на ранг, а ако постигнете с вашия екип изискването за растеж, ще се печелят по-високият дял от тази премия. Ще се печели по-високият дял от тази премия. Ами това са всъщност промените, които предстоят. Надявам се, че а, вече сте по-наясно и разбирате какво предстои. Това, върху което трябва да се фокусирате, е да споделяте повече и да работите повече с екипа си. И тогава съответно ще печелите повече. Наистина, целта на плана за възнаграждение е да се заплаща повече на активните строители и на тези, които ам, започват сега с дотера, да им се даде един стимул, за да може да ги задържите. Защото наистина обратната връзка от цял свят е, че хората, които за първи път влизат в дотера, трудно можеш да ги задържиш, тъй като до сега не са имали така финансова обосновка, не са виждали много голяма финансова полза. Сега имат възможност с бустера на силата на тройката
да удвоят, на ранен етап да печелят по 430 евро на месец. А, По-гъвкава става процедурата за квалификации и наистина компания ще се отблагодарява на хората, които работят и които правят нещо. Ще се намали зависимостта на всеки един от вас от лично регистрирали се членове, за да може да постигнете ранг от платина нагоре. Увеличава се стимула за ранг платина и, и така. Това са всъщност целите на този компенсационен план. Да се задържат активните членове и ранните строители, да им се даде стимул. Все още не може да ви дадем с тези слайдове, тъй като искаме да се предпазим, ако евентуално има някакви минимални промени на всички тези условия на плана за възнаграждение. В момента, в който всичко е официално, ще има много маркетинг материали, ще има клипове, обучения, ще има флаери, в които може да се използват и всичко ще бъде много ясно. Работи се много върху бек офиса, така че справките да са лесно достъпни, user-friendly, да имате постоянно информация как се движат нещата ви. Затова изучавайте бек офиса си и го следете и го използвайте. М, Какво друго иска да кажа? Смятам, че тези промени са за добро и наистина м, това, че харесваме продуктите и обичаме нещата, които Дотера прави, ще ни дават още по-голям стимул с тези промени да се чувстваме и финансово независими. Желая успех на всички. Надявам се, че ви е бил полезен този запис и очаквам вашите въпроси и разяснения. Моля, пишете ми, за да можем да отговорим на всеки. Това, което бих препоръчала е, когато а, дойде нов човек и регистрирате нов човек, да не минавате естествено през целия план, защото е много ново, объркващо, а да се фокусирате върху това, че ако този човек търси допълнителен доход, един пасивен доход, с силата на тройката и с това, че е станал лоялен член на Дотера, той много лесно може да печели едни 430 евро още първия месец за това, че се е присъединил към нашата компания. Ако го научите този нов човек как може да прави това и му обясните тези първи стъпки, ще е много лесно и приятно и мисля, че ще се развивате и ще вървите нагоре. Благодаря ви и очаквам наистина вашите въпроси а, много скоро.